Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Живко Димитров се интересува от така, възможните заместници на Себастиан Фетел. Той в крайна сметка показа отново някои слабости в представянето и наистина все по-активно се говори за това кой би могъл да го наследи като пилот на Ферари през следващата година. Дали това ще е Верстапен, дали пък Даниел Рикьярдо, или не е време да се изчака, примерно, появата на Мик Шумахер. Значи, представянето на Фетел наистина доста сериозно беше критикувано от една страна, от друга страна анализирано от много експерти в Формула 1. Като причините за тези множество грешки, които в крайна сметка той направи от миналата година, от Гран Пи на Германия до Монца, 7 изключително сериозни грешки, които реално във всяко трето състезание водеха до някакъв провал в неговото представяне. Естествено, че това беше анализирано с начина на работа на автомобила, на стила му на каране и така нататък и така нататък, и много силно се заговори. Затова в крайна сметка, независимо от времето, в което той ще се раздели в Ферари, дали това според много хора може да стане още в края на настоящия сезон, аз не мисля, че това е възможно, но след 2020 година, когато изтече договорът му, кой би бил неговия потенциален заместник в отбора на Ферари. Има няколко състезатели, които лично аз смятам, пък и така наблюдавам, че най-малка част от експертите следят като възможни негови наследници в отбора на Ферари. Дани Рикьярдо със сигурност е един от тях. Самия факт, че той е с италиански корени, с сицилиански корени, говори не лош италиански, в крайна сметка е една от възможностите. Каква ще бъде динамиката между Шарл Люклер и Дани, при положение, че и двамата в момента са изцяло в позитивна светлина, ако мога така да се изразя, в очите на голяма част от публиката, ще бъде много интересно. Даниел е бърз. Дали ще бъде достатъчно силен, за да се бори с проявените качества от Шарл Люклер, предстои да видим. Какъв ще бъде синхрона между тях, също е много интересно. Ако изобщо Ферари се ориентират към неговите услуги. Много е възможно ангажирането на пилот като Валтери Ботас, примерно след 2021 година, защото виждате, как да кажа, спокойствието и работата в Мерцедес в момента между Валтери и Хамилтън в сравнение с това, което имаше между Хамилтън и Росберг. Тоест, Валтери би бил един стабилен, сигурен съотборник на Шарл Люклер. Дали ще приеме отново подобна функция, каквато има в Мерцедес, защото според мен това вече е безспорно. Ще бъде трудно да отгатнем в момента, но ако приемем, че Мерцедес твърдо се опитва да ангажира Макс Верстапен, нещо, което всъщност се случваше през цялото изминало лято, и има някаква нова, как да кажа, конфигурация на отбора на Мерцедес, с или без Хамилтън, но с Макс. За Валтери друга опция е преминаване примерно в Red Bull, ако изобщо Red Bull решат да продължат изобщо така активното си участие във Формула 1, защото има много сигнали, че след 2021 година и изтичането на настоящите договори между ФОМ и част от участниците във формулата може да настъпят някои промени. Примерно отбора да стане Астон Мартин, Red Bull само да бъдат спонсори и така нататък и така нататък. Тъй, че има много варианти, но ако приемем, че говорим за това, че би могло, примерно, Шарл Люклер да бъде водещ пилот, или поне такива са в момента изгледите, до него могат да застанат и Дани Рикьярдо, може да застане и Валтери Ботас. Ангажиране на Макс Верстапен с Шарл Люклер изглежда почти невъзможно, защото в крайна сметка и предвид отношенията, които има между двамата още от годините в картинга, да ги събереш в един отбор не изглежда реалистично, още повече, че Макс
самия вече има цял отбор изграден около себе си, той би търсил нещо подобно, където и да отида. А няма как това да се случи, ако той бъде пилот на Ферари, заедно с Шарл Люклер. Така че ангажиране на Макс в Ферари при наличието на Шарл Люклер не изглежда реалистично. По-скоро Естебан Окон с Макс в Мерцедес или Джордж Ръсел като потенциален пилот в този отбор също една възможна комбинация. Много интересно какво ще се случи с Нико Хюлкенберг. Хюлкенберг беше много близо преди години до работа с Ферари, но така и не получи договора. Той самия ми го разказваше миналата година. Имах възможност да направя интервю с него. Си говорихме в Монако и той ми каза, всъщност реално да, те проучваха възможности, имах офертата, но нямах документ черно на бял, който да подпиша, че искат да бъдат техен пилот. Вероятно, той може да поеме сега функциите на трети пилот и при някакво развитие на нещата в негова полза да вземе една позиция на втори пилот, което също би било много интересно. С пилот с огромен опит, пилот, който е доказал стабилността си. Ако Ферари заложи всичко на Шарл Люклер, защо не до него да е един Нико Хюлкенберг, който да взима точки, да помага просто съвсем откровенно и без никакви заобикалки. Така че да видим в крайна сметка. Мик Шумахер, последно само за него, си мисля, че още е далеч от позицията на титуляр в Ферари. Той трябва да направи поне още една година в Формула 2, после може би Алфа Ромео година и нещо и вече да се види наистина до каква степен е способен да поеме тежеста и отговорността на това да стане пилот на Ферари на мястото на баща си. Върху него по принцип напрежението е много голямо, всичко се следи много, много внимателно и аз не съм абсолютно сигурен, че нещата ще се развият в негова полза и от тази гледна точка. В крайна сметка никой не може да види какво точно ще стане в бъдещето. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.